Темата за кризата не подмина и България в Деня на труда, но тя послужи като аргумент на левицата да даде заявка за нов управленски мандат. Сергей Станишев каза на традиционния митинг-концерт в София, че БСП може да изведе България успешно от бурните води на кризата. Пред левите симпатизанти Станишев обеща, че БСП ще спечели предстоящите избори. Според него на евровота може да се гледа като един вид на първи тур за изборите за национален парламент. Традиционно левицата събра симпатизантите си в Деня на труда, за да поиска от тях пълна мобилизация на предстоящите избори. И аз съм убеден, че тези трудови ръце на България ще изберат правилната бюлетина. И тази бюлетина ще бъде бюлетината на Българската социалистическа партия, на Коалиция за България. Днес вали дъжд. Това означава, че ще има добра реколта за българското земеделие. Днес вали дъжд. На левицата, на БСП, на Коалиция за България ще ни върви по вода. Всички заедно ще победим. Ще победим в името и за България. Победа! Това правителство е по-добро от всички останали. И народа, ако сбърка, ако направи грешка, ще бъде фатално за България. Станишев благодари за подкрепата през трудните 4 години на управление. Безценен опит по думите му, защото левицата е доказала, че може да изпълни обещанията си и да се справи с всякакви трудности, дори с кризата. С тази подкрепа, с компетентността, с отговорността, която имаме, можем да изведем България успешно през тези бурни води, да се преборим за всяко едно работно место, което трябва да се опази, да защитим доходите на хората, да помогнем на тези, които не могат да се справят сами. Социалистите обаче признаха и за несвършеното, за неусвоените еврофондове, за непостроените магистрали, за незавършената съдебна реформа. Трябва да се променят много работи. Корупцията, изобщо образованието, всичко. Трябва ли БСП да продължи да управлява? И да, трябва. Защо след като не си доволна от управление? Не знам, мисля, че би трябвало да променят нещата. За да убедят и други млади хора да гласуват с тяхната бюлетина, левите продължават активната си кампания към тях. Днес с пейнтбол състезание в Борисовата градина.